Сееш клевети или на мразен злоба не спотайваш, но ни премъдър, ни пресвят си ти. Ако мечтаеш, без да си мечтател, ако си умен, без да си умник, ако посрещаш краха за предател, еднакво с триумфа, стар циник. Ако злодей клетвата ти свята, превърнат в клопка и го понесеш. Или пък видиш сринати нещата, градени с кръв и почнеш нов градеж. Ако на куп пред себе си заложиш спечеленото, смело хвърлиш зар, изгубиш и започнеш пак и можеш да премълчиш за неуспеха стар. Ако заставиш мозък, нерви, длани и изхабени да ти служат пак и крачиш само с волята останал, която им повтаря, влезте в крак. Ако в тълпата лорда в те попазиш, в двореца своя прост човешки смях. Ако зачиташ всеки, но не лазиш, ако от враг и свой не те е страх. Ако запълниш хищната минута с 60 секунди спринт, поне веднъж, светът е твой, молбата ми е чута и главно си не мой, ще бъдеш мъж. Скъпи приятели, за мен вие сте точно такива и затова си позволявам да се обърна така към вас. Не случайно започнахме с стихотворението на, може би някои от вас го знаят, искрено се надявам, че е така, Ръдярд Киплинг. Защото това стихотворение изцяло изпълва философията на човека, който днес ни събира тук и който е причината да се организира едно такова събитие и да ви срещнем, а и вие да се срещнете с едни много интересни хора. Това е господин Стойчо Минков, организатор, създател, човекът, от когото тръгна идеята за фондация Маргаритка. Знам, че той не обича да се появява публично и не обича да бъде център на внимание, но заслужава вашите аплодисменти. Само ще покажа, че той е тук в тази част. Млад човек, за когото обаче, ако не е препятствие, а напротив възможност за развитие, за реализация и за растеж. Така както очакваме да бъде и вашето бъдеще. Фондацията съществува едва от няколко месеца, но е пълна с толкова много идеи, с толкова заряд, които вярваме, че ще бъдат осъществени и ще имаме още много поводи да се срещаме. И както самият господин Минков казва, а казваме и ние, които допуснахме фондацията в нашите сърца, ние вярваме, че с времето ще успеем да създадем екип от хора с чисти сърца и добри намерения, с които заедно ще можем да помагаме на още повече деца в нужда, защото никое дете не заслужава да си легне гладно и босо. И никой тинейджър не бива да остава неразбран и неподкрепен. Надявам се, че и във вас стихотворението ще провокира много теми за размисъл и ще ви накара да усетите, че няма ако, а има само да, аз знам, аз мога и вярвам. Знам, че ще бъда подкрепен и ще бъда разбран, защото това е нещото, което ни дава сила и всъщност много често агресията и недоброто поведение са провокирани именно от това, когато мислим, че сме сами, когато няма човек, който да ни подаде ръка и да ни каже спокойно, всичко ще бъде наред, аз съм до теб. И нашата цел е тази, да се съберем, да си поговорим и да разберете, че вие не сте сами. Благодаря ви, че сте тук. Аплодирайте се, аплодисментите са за вас, защото го заслужавате. Може би някои от вас пък ще си кажат, защо сега господинът ни накараха да дойдем тук, да се загубим от времето, колко е хубаво навън, слънчево, да седнем в парка или да отидем в някой магазин. Аз обаче съм благодарна от ваше име, на вашите учители и на ръководствата на училищата, които се съгласиха да ви доведат и днес да бъдете тук. Затова предлагам аплодисменти за учителите да отправим. И да не забравяте, че те също са хората, които биха ви подали ръка и биха ви подкрепили. Те са ваши приятели и са, може би, по-често на първа линия и могат да ви отговорят на много въпроси и да ви помогнат.
Всъщност ние днес няма да проведем една информационна среща, а ще проведем среща, която да ви бъде полезна, която да ви покаже, че дори в дните, в които се чувствате неразбрани, сами и сте готови леко да кривнете от правия път, така както възрастните обичат да казват, има хора, на които можете да се доверите, от които да потърсите съдействие, съвет и помощ. И това не е срамно. Никой не се е родил научен и точно в пътя на своето израстване ние се учим как да потърсим помощ, как да вярваме и как да подаваме ръка, защото ние също можем да бъдем полезни и да помогнем на някого. И винаги е добре да си напомняме, че има хора, на които да разчитаме. Просто трябва да погледнем и да забравим за страха. Най-важното е да сте заедно, да откривате приятели и да си вярвате, че доброто наистина е правилният път и не бива да бягаме от него. Не е срамно да бъдем добри и да бъдем откровени. Напротив, това е най-ценното качество, което можем да притежаваме и което да подаряваме и на нашите близки хора. Знаем, че не можем да спрем, за съжаление, разпространението на наркотични вещества. Но можем да говорим колко е вредно и колко може да навреди не само на подрастващите, а и на зрелите хора. Затова искаме да помогнем да предпазим вас, децата и бъдещето, колко и до когато можем. А ние смятаме, че винаги можем да го правим. Това събитие се осъществява с подкрепата на Община Велико Търново, Общински съвет по наркотични вещества и Превантивен информационен център по наркомании към Община Велико Търново и Областна дирекция на МВР град Велико Търново. Виждате, че имаме много специални гости, разпознаваеми лица, които няма търпение също да ви приветстват и да отправят своя призив към вас. И сега ще поканя госпожа Росица Димитрова, директор на дирекция социални дейности и здравеопазване, с искрена благодарност, че тя прегърна нашата идея, застана зад нея и каза: да, тя трябва да се случи, защото децата са нашето бъдеще и трябва да им помагаме. Заповядайте, госпожо Димитрова. Благодаря много. Здравейте от мен, мили деца, уважаеми младежи, уважаеми преподаватели, ръководители, уважаеми приятели, партньори, уважаеми Тото и Лучо от Скандал. Уважаеми медии, няма по-голямо вълнение от това, както някой отбеляза, в петък след обед, преди пролетната ваканция, залата на Община Велико Търново да е пълна с толкова млади хора по изключително важна и значима за всички нас, и малки, и големи, и много пораснали тема, свързана с превенция на употребата на психоактивни и наркотични вещества. Затова ми позволете от името на кмета на Община Велико Търново, инженер Даниел Панов, и от мое име и от името на цялата община да отправя своята благодарност, своето уважение към нашите нови приятели, Фондация Маргаритка, с техен председател Стойчо Минков, да отправя благодарност и уважение към нашите нови приятели от Център за социална рехабилитация и интеграция Кошер и да благодарим на специалните ни гости от нашите партньори, без които не можем, представителите на Областна дирекция на вътрешните работи Велико Търново, и разбира се, отново да аплодираме нашите специални гости Тото и Лучо от Скандал. Днешният фотограф смятам, че ще бъде изключително ценен и много полезен за вас. Защото когато чуваш през какви препятствия, през какви незгоди, през какви мъки минава един човек, опитал наркотичните вещества, най-вече от любопитство, може би и от така липса на ангажираност и много свободно време, или пък тревоги, които не е могъл да понесе, които не преследват в ежедневието, ни да почувствате от първо лице, както се казва, през какво се минава. Да си припомните всички тия обучителни програми,
всички тези тренинзи, които правят и ще продължат да правят екипа ни от Превентивно-информационен център по наркомании в община Велико Търново, да осмислите, да задавате много въпроси, да си направите вашите анализи и следващата ни среща да бъде организирана, предизвикана от вас, а ние, публичните институции, ще направим всичко останало, което зависи, за да направите вашето събитие, организирано от вас по тази тема или по друга тема, която вълнува вашето ежедневие. Благодаря ви. Пожелавам много приятни емоции тук на днешната ни среща и разбира се много въпроси, които вие да задавате, мнения, които да изказвате. Благодаря и на добър час на нашето събитие. Благодаря на госпожа Росица Димитрова. Наистина е прекрасно да се види пълна зала с млади хора, които поемат по своя осъзнат път и които знаят, че много лесно можем да сгрешим. Да, изкушаващо е. Така се пораства, така вървим по своя път и така помадряваме. Но, както казах и преди малко, да не забравяме, че винаги има хора, които могат да ни покажат, че има и друг начин. Не забравяйте, че около нас витаят много незабележими на пръв поглед опасности и много хора, които биха могли да ни изкушат. Но когато сме с добри сърца, ние знаем как да подбираме и знаем как да предприемем мерките, които ще ни спасят, или да си потърсим хората, които ще се отзоват и ще ни помогнат. Не знам доколко се познавате, да, Велико Търново не е чак толкова голям град. Предполагам, че се общувате и се виждате, но нека все пак да кажем от колко училища сме тук, да се поздравим, да се опознаете един друг, да си поддържате едни хубави отношения и да си подавате ръка, когато има нужда. Благодаря на хората, които тук доведоха децата от Център за настаняване от семейен тип за деца без увреждания 2 и 3, номер 2 и 3. Няма ли малко аплодисменти? Не знам той къде е седнал. Ако имате някакъв отличителен знак или белег или начин, по който се поздравявате, сега е момента да го направите, за да се разпознавате. Профилирана хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий. Природо-математическа гимназия Васил Брунев, ПМГ, както обичаме да казваме. Много сте чудесно, очакваме да вземате отношение, да задавате въпроси. Средно училище Емилиан Станев. Средно училище Владимир Комаров. Професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Ангел Попов. Ето това очаквах. Да, тук не сме на толкова, макар и със сериозна тема среща, тук сме приятели, можете да се отпуснете. Имаме представители на Американски колеж Аркус. Добре дошли на вас. И сега ме позволете да представя и официалните лица, които са тук пред вас, които отделиха от наистина ангажираното си ежедневие, отделиха време, за да бъдат тук с вас и да ви бъдат изключително полезни. Знам, че ще бъде така. Защото ни обединява една обща кауза. Господин Желяз Торлаков, психотерапевт, основател на Ново начало, с над 20 годишен опит с зависимости, съосновател и идеолог на Кошер. Господин Симеон Парлапанов, клиничен психолог и психотерапевт, основател на терапевтичен център и общност Кошер, град Банкя. Сред нас е един много специален човек, Христо Гербов. Ивелин Иванов, инспектор за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Венцислав Стоев, старши инспектор в областна дирекция на МВР Велико Търново. Доктор Адриан Аврамов, доктор по психология, клиничен психолог и психотерапевт с
12 години клиничен опит с зависимости. И мисля, че Тото и Лочо, докато ги видите, ги разпознахте, но все пак аплодисменти и за тях. Разбира се, те са притегателният център, знам, че се вълнувате и нямате търпение да отправите своите въпроси към тях, още повече, че имаме изненада за вас, но останете до края, ще разберете каква е. До края имаме да научим много интересни и полезни неща и аз предлагам да не отнемам повече от това ценно време, а да дам думата на господин Желяз Торлаков. Както казах, той е психотерапевт и основател на Ново начало. Заповядайте. Благодаря, здравейте на всички. На първо място искам да изразя благодарност и към фондация на Велика, към община Велико Търново, колегите, които са до мен. Мисля, че е важно да кажа няколко думи първо за себе си. Да, аз съм основател на програма Ново начало. Това е първата общност в България, далечната 2002 година, която следва модела на терапевтичните общности за лечение и рехабилитация на хора, които са зависими към различни наркотични вещества, алкохол, хазарт, целият спектър на зависими поведения. Горд съм, че ние сме първата организация в България, която е създадена от хора, които са минали по този път и успешно са се справили с проблема. По-късно ще имате възможност да чуете една такава лична история от един смел човек. По професия, да, аз съм психотерапевт в сферата на групова анализа, член съм на Асоциация по групова анализа и групови процеси, в сферата на клинична социална работа, психодрама като методика. Повече от 10 години, успоредно с нашата дейност за лечение и рехабилитация, ние правим превенция. Превенция от британски тип или този тип превенция, в която освен чисто информативните детайли, свързани с употреба на наркотици, пред вас застават и хора, които са минали по този път с личните си истории. Смятаме, че това има една много силна емоционална връзка с хората. Повече от 50 училища сме обиколили до този момент в България, над 15 града, буквално преди седмица бяха в друг град. Тоест това е част от нашата дейност ежегодно и съм изключително радостен, че има толкова много хора, които са тук в момента и биха искали да чуят нещо за този проблем. Нещо важно, тъй като хората са много, гостите са много и са важни. Според няколко последователни доклада на Държавния департамент на Съединените американски щати, в България 300 000 души употребяват психоактивни вещества. В това число марихуана, синтетични канабидоиди, амфетамини, метамфетамини, хероин, кокаин и всякакви други производни. В тази цифра не влиза цифрата на алкохол употребяващи. Има един шеговит факт, който всеки път го казвам на подобни срещи, ще ви го кажа на вас. Според американския класификатор на болести, ако вие пиете по 3 питиета на ден, в последователност, да кажем, от 5-6 дена, то вие сте в риск от алкохолна болест. Само че в американския класификатор се има предвид 50 грама под едно питие. Това го казвам шеговито, ако го приложим по нашите географски ширини, ще стане интересно. По-важното, което искам да обърна внимание, е, че през последните години така наречените ренесансови наркотици, като хероин и кокаин, са в известен смисъл отживелици, въпреки че хероина със сигурност има спад. При кокаина почти нещата се изравняват заедно с амфетамините, но това, което наблюдаваме и ние, и като част от световна тенденция, е така наречените полизависимости. Полизависимости ще рече, че хората са склонни да експериментират с повече от едно вещество. Алкохол, амфетамини, трева и така нататък. Преди няколко месеца, мисля, че заместник президента на Република България официално среща с БЧК. Предполагам, че има представител на БЧК тук. Ние работим заедно като партньорска организация и с Български червен кръст. Обяви, че 30% от учениците в България са употребявали някакво психоактивно вещество, което горе-долу съвпада и с провежданите от нас анкети. Със сигурност класическия профил на съотношение между момчета и момичета, които употребяват 3 към 1, както беше до преди 10-15 години, е променено. Т.е. към този момент колкото момчета, толкова и момичета, 1 към 1. Няма социално профилиране, т.е. няма защитени квартали, няма градове, няма
това училище има, в другото го няма, навсякъде има вещества и за съжаление това е част от нашата действителност. Ние го виждаме и това, което е важно и което мене лично и колегите ни мотивира да правим подобни срещи, е, че все повече млади хора на възраст между 12 и 15-16 години идват вече да се изразят проблем при нас. Ако при класическия тип наркотици и наркотични вещества имате тонови литература и се знае какво се прави и как се овладяват подобни състояния, при новите вещества, особено тези, които се базират на псевдоефедринова основа, всички от тези, които сте чували като амфетамини, метамфетамини, поради спецификата и веществата, които включват вътре в себе си, ще ви давам само няколко от тях. Толонин, фосфатна киселина, псевдоефедринова база и така нататък, причиняват поражения, които наистина биха могли да бъдат първо много трудно овладяеми, второ за тях няма никаква лекарствена опция, не съществува такава. И уврежданията или последствията, чисто психологически, могат да бъдат много тежки. След малко и моите колеги ще ви кажат повече за това. Най-доброто нещо, което е измислено до този момент в света, е така наречената психосоциална рехабилитация като златен стандарт, общностният тип терапия, затворен тип терапия, групов тип терапия, това, което правим ние, което е моята специалност. Проблема, за жалост, тъй като, както ние казваме на професионален език, изграждането на толеранс към подобен тип вещества. Ако при класическия тип дроги може да взимате месец, 2, 3, 4, 5 години, докато се изгради, нали, някога имаше такова профилиране като експериментиране, употреба, злоупотреба, зависимост. При новите вещества това може да се случи изключително бързо. Съжалявам, че ще ви дам тази история, но тя е съвсем реална от една подобна среща, не много отдавна, на която подобен форум, на който присъствахме, бяха дошли родители, чието дъщеря на 15 години никога не е пушила, никога не е пила, никога не е употребявала наркотици. Отлична ученичка. Се случва така, че взима веднъж. За жалост тя изгуби живота си поради специфични проблеми, настъпили вследствие на това. Не искам да отнемам повече време, ще дам думата на моя колега Симеон да ви запознае набързо, разбира се, с малко от спецификите на различния тип вещества и как те влияят на физиката и психиката на човешко влияние. Здравейте, Симеон се казвам аз, клиничен психолог, работил съм с тинейджери доста дълго време, които имат изразен проблем с зависимости. За съжаление, в днешно време наистина нещата се случват доста по-ръзко като изграждане. Идеята на тази презентация е да ви запозная с някои, може и да познавате от тези вещества като имена, но има и някои новости, които в Европа цяло се появяват и се очаква, може би, да бъдат следващата вълна от вещества. За съжаление, обаче тези вещества са на пъти по-силни, пъти по-опасни и така ще започна първо аз с една статистика, която показва, че поне 20% от учениците в българските училища са потребили. За съжаление, спрямо Европа, ние сме, как да кажа, единствено само при употребата на екстази, горе-долу на близки, там сме повече, амфетамините е двойно, като вече при метамфетамините още повече. Като цяло България се характеризира повече с употребата на стимуланти, заедно с всякакви разновидности на марихуана, така да го наречем. Просто синтетичният канабис, за съжаление, при хората, които започват зависимост, това може би от възрастта на 14, 15, 16, средна възраст, вече имаме данни, че може много по-рано да се случи. Една зависимост, която започва с употребата на нови дроги, е установено, че средната продължителност на живота стига между 29 и 30 години, което е изключително стряскащ факт, тъй като изключително бързо може да се стига до някакви злени. Психозите е нещо, което в рамките може би на 2-3 месеца може да се отключи. Това е състояние, в което ние може да чуваме и да виждаме неща, които другите не виждат и да чуват. Паник атаките е нещо друго, което доста често се случва като симптоматика. Като цяло, чай, спайс
всякакви такива наименования има, но за съжаление в днешно време започват да се създават нови разновидности на точно синтетичен канабис, които са още по-токсични и още по-опасни. Голяма част от тези съставки, за съжаление, са неща, които в принцип не биха подозирали, че има вътре, примерно медицински спирт, ацетон и други препарати, които са силно токсични. Райския газ, предполагам това нещо, знаете доста добре, въпреки че то се подава легално, всъщност то се води психоактивно вещество, има други държави, в които това нещо е забранено. Като цяло Пирогов всеки ден има хора, които са пострадали от райски газ, тъй като райски газ е изключително опасен, там може да загубим съзнание, може да падне, може да стигне до някакво физическо увреждане и така нататък. Фентанил, нещо, което е 50 пъти по-силно от хероина. За съжаление вече има и ново вещество, което е 20 пъти по-силно от фентанила и като цяло това нещо започва да заразява лека по лека Европа. Епидемията в САЩ, не знам дали знаете, там за 6 или 7 има 250 хиляди човека, които са починали от фентанил и от тази криза. Като цяло бензодоп, тракдоп са неща, които са на базата на фентанил или мешани с други вещества и за съжаление това нещо вече е регистрирано в Европа като вещества, които ги има, което означава, че що го има в Европа може да достигне и до България. Смятам, че това са едни в момента най-опасните други, които са излезли на пазара, като цяло те са базирани на използването на бензодиазепини заедно с фентанил, както и транквиланти, това са опойки за животни, за съжаление, колкото е странно да звучи заедно с фентанил. И това е смъртна комбинация. Така горе-долу представляват улиците в Щатите. Изключително е тежко. Бензодиазепини, нещо, на което да обърнете внимание, тъй като това нещо се предписва, но за съжаление изгражда много силна зависимост. Това са видове лекарства, които се дават с успокоение, като диазепам, риботил, ксанаксимол, но за съжаление те много често предизвикват зависимост и то много в много кратък период от време. В рамките на 4 седмици вече може да имаме установена зависимост към този тип бензодиазепини. В интерес на истина, те много често се приместват и с други вещества и тогава стават силно интоксикиращи, водещи до различен вид странични ефекти. Най-често нещо е загуба на памет. Хората не е често тогава имат загуба. Свърши памет в най-тежки си вариант, да стигнат диска на дишането и кома. Сега ще върна темата към колегата, към идеята, как да издървява. Има няколко различни теории в света за това, защо хората прибягват към употреба на вещества и още повече защо развиват зависимост. Аз мога да го кажа така, в световната литература в момента световният психиатър Габор Мате общо да го описва най-добре като една световна теория, но ако сравним тази бутилка с един човек, капачката е веществото, но проблема е съдържанието. Да кажем, че най-краткосрочното обяснение и дефиниция на това, защо хората развиват зависимост, е това една краткосрочно удоволствие, краткосрочно освобождаване за сметка на дългосрочна вреда. Но от моята практика, от световната практика, аз не съм видял като цяло хора, които да употребяват без да имат травма, има преди емоционална така или психологическа, без да имат дисфункция в семейството, било развод, било насилие, било употреба при някой от родителите или друга форма на дисфункционален модел, както ние го наричаме. Като цяло зависимостта или употребата на вещества, така както ние разглеждаме, симптом, истинския проблем е самата личност. В голяма степен обаче, когато говорим за ранна употреба, защото това пропуснах да кажа преди малко, че в България, за съжаление, е начални позиции в Европа при ранна употреба. Последният реалистичен доклад, който е правен, за съжаление от 2019 година, тъй като на практика не съществува такава институция в България, която да го следи и да го анализира, ние стъпваме все пак на тези данни, които идват от Държавния департамент и цифрата от 300 000 е изключително притеснителна. Добавете по 2 души в семейство. 3, братя, сестри, майки, бащи,
ще си представите каква е цифрата на косвено засегнатите хора, защото когато има такъв проблем в един дом, страда целият дом, не само самия зависим. Ние работим и съвместно с родители, разбира се, и понякога там щетите са тежки. Окей, ще дам думата на Христо, който е един човек, който е минал по пътя на зависимост с личния си опит, който е минал през фаза на лечение, на рехабилитация и към този момент помага успешно в нашата дейност в Център Пошев, работи с други хора да разкаже своята лична история. Заповядай, Христо. Здравейте, аз съм се Христо. Така накратко за гърба имам много дълга употреба на хероин и много други вещества. Причината, поради която почнах да употребявам, не е само едната, е доста, както вече чухте. В общи линии всичко започна още на 16. Оттам минах през така наречения розов период, където всичко ми се случваше, нали, си мислех, че всичко е прекрасно и много яко, че съм гангстер и така нататък. Всичко ми се струваше много яко. В общи линии, крайна сметка, почна се с едно постоянно измъкване на пари от къщи, лъжи, манипулации, постоянни схеми. В един момент това секна, започнах да разпространявам наркотици. Там ми беше първият сблъсък с полицията и съда. Впоследствие лежах в следствен арест. След това пак, след като излезнах, пак разпространение на наркотици, пак кражби, измами. Стигнах и до затвора този път. Това са в общи линии последиците от това, че аз обслужвах моята зависимост. Чисто в личен план, зависимостта ми превзе изцяло целия живот. С каквото и да правих, обслужвах единствено и само това да взимам. Като почна от най-малките неща, с лична хигиена за намерена ред, бягане от училище, неходене в последствие на работа, бягане от отговорност, неприбиране с дни, отделно проблемите с полицията и всичките грижи, които съм създал на семейството ми. Почнах да страда от приятелите си. С гаджетата нещата бяха тотална щета. В смисъл, коя ще ме търпи с моята употреба постоянно. Аз мислех само за себе си, аз бях неспособен да обичам. Обичах единствено себе си. В общи линии всичко се срина до тотална самота, тотална празнота. В крайна сметка си седях сам вкъщи, не исках да се виждам с никой, не исках да контактувам с никой. Само с друсане и телевизия по цял ден и по цяла нощ, неспане, депресия, самокритика, ниска самооценка, тотално разбиване от всякъде вътре в мен самия. Освен, че си бях скапал тотално живот. 3 пъти съм влизал в университет и така и не го завърших, защото ми беше по-важно да се друсам. Напускал съм безброй пъти работа, защото ми беше по-важно да се друсам. В общи линии всичко, което правих, всички пари, които изкарвах, всяко нещо, всякакви взаимоотношения бяха свързани с това аз да си набавя наркотик. И това е в общи линии, сега в момента вече съм чист, радвам се на всичко, което се случва около мене. Разбрах, че не е необходимо да съм на нещо, за да се забавлявам, за да се чувствам добре. В момента работя, всичко е, така да се каже, върви нормално и това ще бъде по-кратък, че има много хора. Благодаря ви за вниманието. Последно нещо от мен и дам думата на колегите и на гостите, са достатъчно интересни. Не знам дали сте чували кой е Тайгър Удс, сигурно знаете, това може би най-добрият световен човек, свързан с голфа. От едно интервю обяснява, нали, ситуацията, която ако гледате голф, всички голфаджи правят едно и също нещо преди да ударят топчето. Гледат го
гледат напред, гледат топчето, гледат напред. Нали, нормално визуализират целта или там, където искат да бъде изпратен. Но той каза нещо много интересно. Аз занимавам, когато удрям тук топчето, защото ако изкривя с 1 мм тук, там това ще даде 10 метра отклонение. Използвам тази метафора, за да ви кажа и за да приключа на нашето изказване с това, че ако днес в живота ми аз допусна 1 мм отклонение с вещества, много пъти и много често това дава такова отклонение, за което аз не подозирам и не знам. 20 години работя с зависими, виждал съм хиляди хора с този проблем, не само в България, почти от целия свят. И аз не познавам човек, който да започне да взима и да употребява вещества с идеята, че ще стане зависим. Просто такъв няма. Никой не го прави с тази идея. Хората го правят, защото се отпускат в кавички, или защото е приятно, или защото бягат от проблемите си, или защото връстниците им го правят. Знаете ли, един интересен въпрос? В един от въпросниците за превенция на такъв вид употреба в Щатите е зададен въпросът броя на вечерите, които прекарвам заедно с семейството си. Ако е под определен брой, то ти си в риск. Една от основните причини, които посочват момичета, които употребяват вещества, говоря ви за световно, така сериозни изследвания, е външния вид. Оценката ми, външния ми вид, да бъда харесан, да бъда одобрен, да бъда забелязан, да бъда валидизиран от другите хора. Виждате, че в основата на всички причини, които водят към една употреба, стои личността. И доколко аз харесвам и приемам себе си. Приемете себе си по този начин, по който сте, нямате нужда от това. Благодаря ви. Преди да продължим, отправя молба, мили момчета и момичета. Предполагам, че сте си планирали деня да продължи с разходка или среща с приятели, но ако някой предвижда в рамките на още половин час, че трябва да излезе, направете го сега, защото това движение не смятам, че е подходящо за интелигентни хора като вас. Нека останем заедно до края, защото това е една наистина изключително полезна среща. Вие имате уникален шанс. Не е клише, а наистина имате невероятната възможност да почерпите много полезна информация. Възползвайте се от нея, защото по този начин можете да бъдете полезни не само на себе си, а и на много хора около вас. Благодаря ви за разбирането. И продължаваме с господин Ивелин Иванов. Здравейте от мен. Искам да кажа, че наркоманията и всички дейности, свързани с нея, т.е. производството, употребата и разпространението на наркотични вещества, е едно явление, което е с изключително широк обществен отзвук и засяга доста широк кръг от обществени отношения. Няколко са нещата, които са от изключителна важност, които искам да знаете. Именно на първо място това е, че вие като деца, като подрастващи, все още в психическо и физическо отношение не сте достатъчно укрепнали и вашия организъм все още не е достатъчно силен, за да бъде подложен на въздействието на психоактивни вещества, в частност наркотичните вещества и техните аналози. Както знаете вече, тъй като сте достатъчно големи, много от психоактивните вещества, не само наркотиците, но дори алкохола, цигарите и кафето са забранени и най-малкото не са желателни за вас, именно поради тази причина. Все още организма ви не е подготвен, не е достатъчно зрял, за да се справи с влиянието от тях. На второ място е много важно да знаете, това казвам от опита, който имам, а всички колеги от институциите, които присъстват, могат да го кажат, че употребата на наркотични вещества на един човек води един травматизъм след себе си на много други хора, които са свързани с него по един или друг начин. Ние всички живеем в едно общество и в него ние сме в ролята или на деца на своите родители, или на ученици, или на хора, които работят някаква професия.
Това само по себе си, пряко или косвено, остава отражението в всеки един от хората, които ни заобикалят, от това, че ние използваме наркотици. Защото това не е начин да бъдеш интересен или в някакъв начин да реализираш себе си в обществото. Надявам се, че ще направите своя разумен и информиран избор и ще бъдете пълноправни граждани на това общество. Друго, което искам да кажа е, че поздравявам искрено хора като Христо, които с лицето си и със своята история застават пред всички вас и са превъзмогнали притеснението си и бариерите, които битуват в нашето общество, такъв човек да застане пред всички останали и ясно осъзнавайки важността на проблема, да се опита да помогне на всички нас. Благодаря. Даваме думата и на господин Венцислав Стоев, старши инспектор в областна дирекция на МВР Велико Търново. Здравейте от мен. Значи аз за разлика от колегата не се занимавам с превенция на профилактиката в обществото и следвам с прякото разпространение на наркотици. Моята задача е като служител на криминална полиция, начална глава, действия на тежките престъпления, едно от които е разпространение на наркотици, е разкриването, прихващането на наркодилерите, тяхното разработване, разследване и изправянето им пред съд. В повечето случаи за затвора. Сега да ви спомена, че колкото и всеобщо да звучи, че държането на малко количество наркотици не е престъпление, не е така. Някои използват хипотезата, аз имам една точка, имам само за 1 грам, но нищо няма да ми направят, не е така. Законът не разглежда количеството в случая. Обсъжда само факта на държава или съответното разпространение. Така че много от случаите в компаниите, в които попадате, много от лицата, държайки, ви го дават на вас да кажат, държа го за малко, и в един момент ви попадате в една хипотеза, за което после носите доказателна отговорност. Има много случаи, при които това може да се повтаря, това деяние практически се стига и до съответна присъда. Повече от 20 години се занимавам с противодействие на разпространението на наркотици. Така че, мога да ви кажа и нещо друго. Просто искам да разговарям с вас по-скоро от опита, който имам, а не да ви изнасям лекция. Така, марихуаната, която се използва така най-масово, в много случаи, без вие да знаете, визирам вие, обществото, които потребителите, не знаят с какво е трусят. Дилърите използват какви ли не медикаменти, какви ли не химически вещества, с цел да има тя някакво упойващо действие, при условие, че е слаба и наркотично вещество, което се съдържа в нея с нисък процент. На вас ви е известно така нареченото ПЕК. Това е една разведеност на метамфетамин, който се произвежда в лабораторни условия. Значи, нашия отдел съответно се занимава и с установяване на такива лаборатории, било за производство на метамфетамин, било за производство на марихуана и тяхното унищожаване. Целта ни е да елиминираме тези хора от обществото и ги изведем, за да можем да го предпазим в обществото. Така нареченото пико. Вие сте млади хора, ходите по заведения, по дискотеки, 100% сте чували и виждали. Мога да ви кажа само, че понеже контактувам с много наркодилъри, с много лица употребяващи, виждам как се развива живота и в последствие. Производителите на пико, в лабораторни условия, така наречени местни, използват съставки, които са с много вредни примеси. Причината е, че те не могат да се здобият с чисти химически вещества, като е йода, солната киселина, фосфора. Те търсят техни аналози, които се съдържат в различни други такива вещества. Примерно, използват сода каустик заради солната киселина, така наречения мистер мускул, за почистване на канали. Това се слага в съставка при производство.
Отделно и други такива неща, и заради това употребата на бико, страничните ефекти са страшни. Мозъчните клетки страдат от това нещо, особено в комбинация с алкохол. Наблюдението ми е, че много хора, употребяващи бико, деградират. Имам наблюдения върху лица, които вече са в психиатрични болници, отключват разни психически заболявания от употребата на наркотици, ако са генно пременени. Задължително наркотика отключва нещо. Че да се върна марихуаната, колкото да е безвредна, тя е правата крачка. Първо почва с марихуаната и после чуваш, няма, аз винаги мога да се откажа, няма никакъв проблем, да е така. Закача си към него. Така че просто апелирам към вас да мислите какво правите, да внимавате. И никой не е успял, никой не е спечелил от наркотиците. От наркотиците най-бързо се стига или в затвора, или без Божи права. Така че това е бич за обществото. Далеч съм от мисълта, че може да бъде ликвидирано, но в крайна сметка правим опити да можем по някакъв начин да го ограничим. Ако имате някакви въпроси, нещо, ако ви интересува или интересно, мога да се постаря да отговоря. Аз мисля, че наистина звучи страшно и те се вслушаха. И ако някой до сега имал съмнение как влияят наркотичните вещества върху съзнанието, върху човека, вече няма много въпроси и не би следвало да има. Макар че ако наистина някой желая да попита нещо и да споделим опит от практиката, сега е момента. Докато мислите, ще дам думата и на доктор Аврамов за неговия опит. Добър ден от мен. Доктор Диана Аврамов, клиничен психолог, терапевт в Център Кошер. Да допълня колегите при да преглина за човекът зависимост, когато е казарна зависимост. Това, както казах колегите, малко за внимаваната, всички тези на ваша възраст, безработни шума, започнат от тревата. За съжаление, обаче тревата няма аз за чиста трева, на която беше при 20 години. Всяка момента най-вероятно вие сте чували, може би пески за ученици и така нататък, за така наречената билка или чай. Това е съвременната трева, която няма нищо общо с тази трева, която е разпозната от 2 години назад. Именно тази билка е трева, както казаха колегите от опит на МВР, е така наречената друсване пръска на брепона. А там последиците предрусване с тази така наречена трева са необратими. Аз съм работил в психиатрията великосилно и трябва да ви кажа, че отделенията са препълнени без да ви плашат с тинейджери на ваша възраст и се необходирате именно тази така наречена трева, билка, чай и как сте го чували. Тъй като последиците от тази злоупотреба с нея са водят до мисти, до халюцинации, до чуване на гласове, и така наречената психотичност или психоза. И много често, когато детската психика е по-лабилна, отключва и шизофренно състояние, а оттам ще се необрати и последици детската психика. Това, което искам да кажа, че тази дрога, така наречена модерна, е много достъпна, тъй като е на всички останали синтези и това на пазара и много достъпна на територията на град Велико Търново, по наша информация, Велико пациенти в Велико Търново, също се разпространява и навлязла, за съжаление. Както и казах, не останали да се покарим. За съжаление, тази така наречена билка или чай също се набрали на нашата територия. Град Велико Търново, общината. Друго, което искам да засегна това, което масово в телевизионните медии национални, тези реклами на хазарт, така наречените известни личности в България, така наречените не случайни начин, защото тия рекламират зависимост, тази хазартна зависимост, води най-често смърт. Това го казвам без да ви плаша. Те са достъпните онлайн приложения на сервери за мобилните телефони. И се види реклами, когато в едно семейство има дисфункция и няма авторитет, няма адекватно отношение, внимание, едно в тази възраст, която вие се имате. Много често те започват да изглеждат иллюзорно, авторитетно. Като образ през медиите. В тези медии, когато да пуснем през тези комати, да кажем образи, да рекламират хазарт. Има оттам, като се забелязали и стигнали такива реклами, там самите послания са тръг,
Помнят пари, автомобили, известни личности и в народ. Това, пак не знам вас лично, да се подвърнат, смятам, че това е адекватното решение за изхарване на бързите пари. Именно това ме грешката на повечето от вашата възраст, на по-малки дори. Ние сме имали случаи на хазартно зависими, но по-малка видимо да са вашата, тъй като да се регистрираш в тези приложения, ангажиране да излъжиш в танки, отивата на раждане. Въпреки си да кажа, това е голям ентузиазъм, но никой не е поставил хазарт. Напротив, това е на нас много тежка работа, както и на самия зависим, така и на всички семейства. Често в едно семейство, когато има зависимо дали сигурно имущество, дали хазарт, дори интернет зависимост, която много често също обсъждали в медиите, когато предстои да влезе това като заболяване, другия става се зависим. Той може да ни подкрепява, но подкрепяйки поведението за години и месец наред, той подкрепя болестта и поведението. Това може би към вашите близки родители да обърнете внимание дали има такъв проблематика във вашето семейство. Това е което искам да кажа. Ако имате някакъв въпрос, съм отворен за дискусия. Благодаря ви. Сега е момента да научите още нещо полезно, което наистина в бъдеще може да ви отговори на много въпроси, така че бъдете смели, без притеснение, не е страшно да се изправите или пък ако искате седнали, само дайте знак, някой ако иска нещо да попита. Аз съм сигурна, че след като излезете от залата ще изникнат много въпроси в съзнанието ви. Добре. Имаш ли нужда от микрофон? Имате ли? Извинявайте. Не се ако сте учител, няма да имате нужда със сигурност. Тъй като знам, че много ученици се притесняват да се зададат въпросите, ние сме говорили многократно за последствията и от райски газ, и от тревожното това са нещата, които са площи. За съжаление, аз лично съм присъствала на употребата на райски газ на мои ученици, завършили вече на студентска бал. Тогава беше много разпространено, балони, даже ми предложиха възможно да ви почерпам един балон, на което аз така казах. Как можа? Как сте живи? И съответно имам щастието да работя с много интелигентни млади хора и се надявам наистина те да не посягат към такива субстанции, но разбира се, родителството, компании, купони и така нататък понякога ги довеждат това да употребят нещо. Аз искам да задам два въпроса. Първият е за споменах, тук има доста лекари и представители на полицията, които са се сблъсквали с деца, употребили, разпространили, злоупотребили с такива вещества. Искам да попитам най-ниската възраст, която сте срещали и средната възраст долу-горе на масово употребяващите, да кажем, леки наркотици, въпреки че всички знаем, че леки наркотици няма, както казахте и тревата вече, бива смесена с всякакви гадости, позволявам се тази дума да използвам заради аудиторията. Каква е долу-горе средната възраст и най-ниската възраст на дете, с което сте се сблъсквали във вашата практика? Благодаря се. Значи, гледна точка на психотерапевтичното разбиране на това, що е зависимост, леки наркотици, този вид класификация отдавна не се прави, защото лек наркотик би могло да причини тежка вреда, в зависимост от това каква е предиспозицията, както се казва, това е нагласата, както каза и колегата, генното обременяване, какво може да отключи и как може да отключи. Самите дилъри също не знаят какво разпространяват понякога. И в съотношение на една определена съставка повече от друга би могла да отключи такава тежка психоза, шизоафективно разстройство, шизофрения в различни степени, които общо взето
могат да бъдат много тежки. В нашата практика, в моята практика, най-ранният случай на подобен тип употреба беше на 11 години. От опита, който имаме до този момент и в наблюденията, които имаме, можем да кажем, че при... Аз не знам, малко изключихме и алкохола от цялата група, аз бих добавил и алкохола като психоактивно вещество, защото то е психоактивно вещество. Но алкохол, трева или синтетични канабиноиди с всякакви там производни, аз мисля, че средната възраст е 15 години при този вид употреба. Това са нашите наблюдения. Ти искаш нещо да допълниш? Добър ден от мен отново. Част на практиката съм много ясно да вкарва 12 плюс. В момента също няма тинейджера, които не само са опитали от тази билка, която вкарат чай, а се опитали да разпространяват. И те са от нашите такива, нашите община, които нашата община проверява да ги те също започвали петък, през Лайския казус, който се разпространява във всички дискотеки, въдили топници, точно да приходят. За съжаление, няма така като неки вещества, както каза колегата, за един наркозависим, тревата не е смята за психоактивни, това е както при алкохолно зависимия пират автоматично се случва като е алкохол. Това не е така. И двете са психоактивни вещества и всяка една злоупотреба с тези по-леки, така наречени психоактивни вещества, се злоупотреба и подкрепа тази. Благодаря. Още някой ще се осмели ли да отправи въпрос? Тъй като така съм работил в тип на заведение, което е само за тинейджери от 12 до 18 годишна възраст. Средната възраст за постъпване на такъв тинейджер, къде да речем, повечето пъти идват хора, които са на възраст от 15 до 16 години и явно тогава започва да се изразява по-сериозно симптоматиката следствие на употреба. Като цяло обаче данните сочат, че те започват, тези хора, които идват в тази възраст, започват да употребяват най-късно от 12-13. Така че в рамките на 2 години имаме доста сериозни последствия и повечето пъти те са комбинирани. Става въпрос за психически проблеми, естествено употребата, както криминални, семейни, лични, в училище и така нататък. Този профил горе-долу винаги фигурира с няколко изразени неща следствено. Това е ваше. Имаме въпрос. Нося микрофона. Може би няма да кажа. Колко са опасни фейковете и примерно с това резултат, приятел, дали има шанс да вземе папки, пълнителни вещества, различно следно делни всеки този жив и това нещо, така да си да някакъв стил, кой слуша да Не съм сигурен. Казахте вейпове и се пушва. Аз малко в допълнение това, което каза колегата, нали, за съжаление, примерно както е при райския газ, тъй като съставките те се използват както и в автомобилна индустрия, в медицина, в хранителна индустрия. За жалост те не са категоризирани като наркотични вещества. Всички знаем под каква форма се предлагат, но от гледна точка и физически, и психологически естествено, че са вредни. Както каза колегата, имаме случаи на хора, които представете си, че шофирате и сте употребили подобен тип вещество. В комбинация с друг тип вещество. Може да се ударите, може да изгубите съзнание, може да се нараните. При вейповете мисля, че горе-долу ситуацията е същата. В консистенцията на човек, който употребява подобен тип вещества, трудно може да наложи контрол над количеството, което ще оттам индоксикацията може да бъде от минус безкрайност до плюс безкрайност, в зависимост от неговото състояние. Ако към това добавите алкохол или друг тип вещество, може да стане такъв коктейл, който никой не може да каже какво ще последва. Естествено, че е опасно.
Но вижте, в крайна сметка, веществата от всякакъв характер се измислят с цел да бъдат с висока потентност на зависимост. Тоест, проблема, примерно, при подобен тип вещества, това, което виждаме ние, което и в света, световни специалисти откриват, е, че е необходимо много често употреба, както е с балоните, да кажем, арайски газ. Колкото може повече. Тоест, интоксикацията на подобен тип вещество, в крайна сметка, спирайки притока на кислород към главата ви, ако това се случи в рамките на 10-15 пъти за една вечер, вие горе-долу около 1 час не сте на този свят, реално, ако го събереме като време. Какво може да се случи? Руска рулетка. Не знам. Всъщност, наистина е много хубаво, че тук имаме и родители. И не забравяйте, че вашите родители са вашите най-първи приятели и споделяте първо с тях, не се страхувайте. Ако имате някакви притеснения, първо споделете на своите приятели, на класни ръководители, а след това виждате, че има много хора, професионалисти, на които можете да се доверите, няма нищо срамно. Напротив, въпросите и допитването и нуждата от съвет са нещо много хубаво, защото няма как да знаете всичко, а в момента, в който изпитате притеснение, потърсете своите най-близки хора. И макар, че да, тук са професионалисти, вие имате наистина шанса да чуете опит от първо лице, нещо, което е преживяно, нещо, до което тези хора се докосват всеки ден, но знам, че се вълнувате, когато известно лице е пред вас и също може да ви каже нещо, да ви даде съвет, да сподели своето мнение. Така че даваме думата на нашите специални гости, Тото и Лъчо. Да, чуваме ли се? Аз понеже разбрах, че средната възраст, в която се стартира употребата на, да речем, трева и балони, е между 11 и 16, пък вие ми изглеждате точно в този диапазон. Има ли тук хора, които са употребявали нещо някога съвсем случайно, било то веднъж? Аре, кайте се, после бъде. Госпожата е тук и ще ви види. Голема работа и ние сме ви видели, че взимате балони. Хубаво е сега, че ви взимате, защото сега ще ви кажем какво правят това. Да. Потребата не е наказуема. Възнамерявате ли да продължите тези, които сте? Тук правим отговор е не. Браво. Понеже се осмелихте да дигнете ръце, някой би ли ни обяснил каква е причината, поради която сте решили да предприемате това действие? Част от химия. Част от химия. Ама това в част ли става? Преди че са. Преди че са. Експеримент. С експериментални се. И какво имаше в този балон? Не, аз предполагам, че това не е практика, просто си решил да го пробваш. Нали? Вижте какво. Аз и Лъчи, ние сме вече на 33 съм, аз сме на 32. Ние сме в един бизнес, който си върви лепенката на наркоман. Ние сме с него рап изпълнители. Достатъчно днешно време е само да си певец, за да те наречат наркоман, защото и нашите приятели от чалгата не бягат от този етикет. Така че ние сме ходили винаги с етикета тия двамата наркомани. В най-лошия случай норофени. Тия двамата норофени. Истината обаче за нас двамата е, че ние никога в живота си не сме опитвали нито едно от тия неща. И ако има хора, които са ни гледали където да било, на живо, някъде, на концертче, на площад или вие сте малката дискотека едва ли, тук ще си кажат: Тото, какви са тия глупости да ги плещиш, бе, батко? Вие сте постоянно надрусани. Да, така изглежда. Знам, че така ще кажете. Защото аз и той,
Ние сме се научили да консумираме живота, не да консумираме тъпите наркотици. Ние сме наркомани към нещо и сме привързани към нещо и имаме нужда от това, и това е този живота. И се чувстваме, предполагам, по същия начин, когато тези хора, които консумират наркотици. Имаме същото поведение. Проблемът е, че хората връзват това поведение, любов към живота, изразяване, радост, усмивки, тъга, всичко да е волюм на макс. Хората смятат, че това се получава само когато взимат наркотици. Защото в по-голямата част от времето тези хора, които взимат наркотици, са потиснати. И затова взимат наркотици и после изразяват пак емоциите си. И това поведение е типично наркоманско. Не. Когато сте освободени, имате с кой да говорите, има кой да попитате, имате с кой да се радвате на живота, тогава се държите свободно. И не ви е страх и срам от нищо. Така че аз сега тук искам да адмирирам този младеж, който каза, че е вземал един път преди час по химия, който вероятно не излага да се направи интересен, защото и ние се правим интересни. Не си взимал, знаем, че не си взимал. Не, искам да адмирирам за смелостта, защото предполагам, че господинът тук долу, когато е започнал да взима наркотици толкова усилено и е станал зле работата, съм сигурен, че е искал да си сподели на някой. И да му кажа, значи какво е? Имам проблем. Но проблем си е. Обаче това сигурно е неможене. Няма как. Човек вече се чувства отритнат. Това, което искам да ви кажа за нас, пък вие си преценете. Ние сме били в среда, в която наркотици има под нас, над нас и около нас нон-стоп. Не продават. Предлагали са ни така. Значи искам да ви разкажа една история, предполагам, вие ще я оцените. Отиваме с Чичо и Тото, Свети Власа Тасо. Прясно известни. Така си го представете, току-що почват да ни се случват нещата. Идва едно огромно момче. Представете си 140 кг, 2,10. Огромен мъж, който ни фаща за раменцата и ни повежда към някъде. Ние не знаем до този момент на къде. Господина ни вкарва в една тоалетна, двамата, при което първата ни асоциация е, че той няма да извади пликче от джоба си, ще направи нещо друго с нас там, което ще ни обезчести, нали, за да използваме други думи. Да, точно така. Човека затваря тоалетната, прави такъв жест с ръка и вади пликче и ни гледа в очите и казва: айде, момчета, от кога ви чакам да тупаме заедно? За негово нещастие, нали, установи, че ние пък не си падаме по тия неща. Друг път на мен ми се случи една много срамна история, която ще позволя да ви я разкажа. Да, силно ли се чу? Да, така. С Тото сме пак на работа в дискотека. Има в този момент в заведението присъства една много видна мутра, няма ви казвам от кой град, няма ви казвам имена и така нататък. Той човек почва да ми поздравява, аз отивам при диджея и пращам поздрави, за да бъде всичко нормално и да си нямаме зъб и всеки да е щастлив и вечерта да мине без ексцесии. При което човека решава, че аз съм много готин поради факта, че му връщам поздравите и идва с неговите охранители, пак такива големи момчета по прави 7,80. Трудно, по 2 метра големи сме кусор кила и ме канят да ходим заедно на тоалетна, което е малко странно, нали, петима мъже да идват на тоалетна. Аз отивам, защото нямам друг избор. Момчетата са внушителни. И там се предлага същото. При което аз казвам, че не възнамерявам сега 25 години, които не съм употребявал, да си ги опропъста, защото някой е решил, че е точно случай от скандал и иска да се забавлява. И момчетата стават агресивни, защото те са обидени. Те ще ми предложат много добър материал, страхотна стока, която само те имат достъп и аз така ще откажа как смея. При което бех на ръба да се разплача и тогава те се смилиха над мен и ме пуснаха да си ходя. Без да ми се налага да тупам или да бъда бит. Не знам дали ще ви бъдат полезни тези истории, но те идват да докажат, че
не само около нас навсякъде има, но ако решим да си вземем, но и ни се е случвало без да искаме да бъдем карани и въпреки това сме устояли. Така че ако вие в някакъв момент решите да употребите просто защото е лесно достъпно и е много по-трудно да откажеш, отколкото да си намериш, знайте, че някъде там има едни чичковци, които са били карани да вземат, но не са взели. И проявете воля да не вземете, ако случайно попаднете в такава ситуация. Аз ще ви кажа една история за райския пles. И вече мисля, че някъде към 2-3 часа. То ние пеем то отпред като детски рожден ден. Балони, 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 човек не мога да разбере на рожден ден ли сме, на дискотека ли сме. И по едно време, близо до сцената, една много красива дама, с хубава бяла рокля, страшно красива. Танцува и по едно време гледам, хоп, спря да танцува. Викам, ще продължаваме да пеем. Викам, тази песен е тъпа. Сигурно ли се танцува. Пеем друга песен, хоп, тя изобщо не танцува. Стана все по-зле. Гледам, че започнаха другите приятели около нея да се оглеждат. И по едно време аз дадох знак на един от охранителите в заведението, казах, иди провери там какво става, защото там става нещо. На тая маса. Нашата дама, с извинение, какво ще ви се извинявам, вие трябва да ги знаете тия неща в всеки техен цвят. Тази дама взимаше балони с хубавата си бяла рокля. Това момиче се осра до подмишниците. В дискотеката. Едно от нещата, които правят балоните, освен да създават психоза във вас, е и отпускане на мускулите. Това е момента, в който можете да припаднете, да се ударите, могат да се отпуснат и други мускули във вас, които са били стегнати. Това момиче се осра до подмишниците. Много красива дама. Охраната не смее да я пипне. 6 големи момчета. Като нас тук, седиме и гледаме едно нежно малко момиче в дискотеката, се едно, че срата на тоалетната. Никой не смееше да направи. Райски газ. Пробвал съм го при част по химия. Георги, що са ти до лактите тия работи? Нема време да ида до другото. Райския газ е много опасен. Не можем да подценим нито един друг наркотик. Но това е входа. Както искате го гледайте. Знам, че звучи смешно. Но през това ще се закачите за другите неща. Не може да се закачим. Не, можете да се закачите. Виждам как господина тук долу, който разказа своята история за употребата на наркотиците, клати глава с умиление към себе си през това, което преживял и това, което следва някой от вас. Надявам се от тия тук. Не. Да преживее. Двама кандидати да го преживеят. Знаете ли, в началото, като гледах как говориха хората за това, за наркотиците и другите излизаха и си казах, супер, това е прекрасно. Имаме хора, които знаят всичко за наркотиците. Те нямат нужда да чуят от това. Но най-вероятно ще срещнат с него. Което май не е добре. Това, което искам да ви кажа е, че наркотиците няма да ви дадат нито една супер сила, между другото. В музиката много хора консумират наркотици, защото си мислят, че те ще им дадат вдъхновение. Ние на марихуана пишем тия текстове, глупости. Ние на бомбони взимаме и правим това. Ние на пико правим това. Това са пълни глупости. Знам го от изпълнители, които са друсали и правили музика, мислейки си, че наркотика дава супер сила. Не, оказва се, че не е така. Това не помага за тази работа. Бистрия ум е най-голямата сила, която му притежавате. Имате най-силния компютър на Земята. Ако обичате телефони и компютри, вие сте от Gen Z, обичате. Имате най-силния компютър. Това. Ако това накарате да работи за вас, ви имате всичко нужно. Тогава можете да бъдете супер хора. Но нито един наркотик няма да ви даде супер сила. Нито да станете по-хубави, нито супер Тайно да ви изложа. Аз си давам сметка, че в момента звучиме, аз съм имал такива разговори с баща ми. Не съм направил нищо лошо, обаче той ще ми се кара около 3 часа, за да продължа да не правя нищо лошо. Ако ви е много досадно и тъпо ви разбирам, обаче разберете не и нас,
Това е нашия шанс да ви кажем, ако има някой разклатен, да го бутнем от правилната страна на ръба. А ако имате приятели, които чувствате, че може би ще се подхлъзнат по нещо, което някой много готин рапър като нас пее, бутнете го от правилната страна на ръба. Тия неща не са готини, правете разлика, когато те се ползват като метафори в текстовете, когато човека е тъп и вие не трябва да взимате пример от него, па макар и песента му да звучи готино. Знаете ли това? Това се чуда. Ние си говорим само за наркотици, за употреба и защо да не го правите и прочее и прочее. Интересно е обаче дали има въпрос, който е извън, изцяло извън тия неща. Просто сега виждате тото и учи, казвате, ти много искам да ги питаме това. Няма значение това. Не off topic, не е свързано с наркотици. Ама и това искам да питам. Път ти да е свързано, нека. Да, не е за наркотиците, това искам да питам, тото и учи. Има ли нещо такова, което иска някой от вас да попита? Тото и да, не се притеснявайте. Може във всяка една посока. Да, това е лесно. Нещо друго. Предполагам, че това, което вие бихте искали да имате, като подрастващи, е успех. Някой от вас иска ли да има успех? Това момче е застанало тук с големите си бицепси. Предполагам, той тренира и иска да има успех в тренировките. Искаш ли? Да. Това е прекрасно. Кажи дали искаш. Да. Това е прекрасно. Другото момче е до теб. Да. И той иска. Това момче е до теб, което стоите. И той. Ето, виждате. Ето това нещо, което трябва да ви обединява. Другото е келешлък. Нищо повече. Затова ви питам пак последно. И оставаме вече приключваме. Има ли нещо, което искате да ни попитате без значение? На 27 април само нови песни ще има. За незапознатите 27 април имаме концерт със случай в Арена Армеец. Моля? Да, там сте. Предполагам, не всички. Но това, което ние можем да направим за вас, за да бъдете всички, е взели сме билети за всеки един от вас. Днес тук да ви подарим, да дойдете в Арена Армеец. Безплатно ето тук носим ви долу билетите при нашия приятел Симеон. Който иска билет за Арена Армеец, това е нашия подарък към вас. Но това не значи, че ставате и отидете за билет. Билетите ще дойдат при вас, пък ние ще ви подосаждаме още малко. Последна ужасна история. Ние се случи, сме бивши футболисти. Може би точно това ни е спасило от... Нямахме време за наркотици, хора, играхме футбол в Левски, тренирахме по 2 пъти на ден и нямахме време да занимаваме с наркотици. Истината ви казвам. Но проблемът е, че нашите съученици в спортното училище, което се очаква, че ние там ще бъдем най-спортисти, те имаха време. И няма да забравя как започнаха да консумират марихуана към 8 клас и бяха Йони, тогава не бях тото. Йони, айде да пушим джойнт. Йони, айде да пушим джойнт. Айде да правим това. Нямам време. Ходихме да ритаме. Аз обичам да ритам. Лъчи също. И ние това правихме. С тия наши приятели след 8 клас ние се размирахме. Те отидоха в други училища. Ние си останахме в спортното случай, защото не ни приеха никъде. Такива са. И 5 години по-късно, надявам се на никой от вас да не се случило, 5 години по-късно 7 от моите 10 приятели бяха мъртви. До преди 12 клас. Ние ще почнем с марихуана да пушим по една зад оградата, пушим по една зад оградата. Бате имаш 2 лея за партия. Така почна всичко. И преди 12 клас бате намерих тук кашето на дилъра украдинката. Преди 12 клас бате ходих на няколко погребения на мои съученици футболисти. Ужасна история. Едно от момчетата беше умряло, защото се беше решил, че ще се напоцка в пениса. Поради липса на други видими вени. Познато? Не. Като във филма. Ами не се получи добре. Може би тия момчета нямаха с кой да поговорят в този момент. Може би не им си говорил. Предполагам, че един от най-честите поводи за приемане на наркотици е и това. Депресията и това, че не може да се справите с проблемите си отвън. И намирате бързо решение. Но бих ви задал един въпрос. Сега след като излезнем от тук и сте си взели билетите за арената, някой от вас ще отиде ли в аптеката и да каже на аптекара: дай ми нещо.
Каквото и да е. Дай нещо да го изпия. Дори той ще попита какво е. За какво е. Глава ли ви боли? Абе нещо е, дай нещо да изпия. Може ли се доверите ли на аптекар, човек с образование, който ще каже, казия там, хубаво изпи, не. Има ли ти нещо? Не, нищо няма. Нищо да се пие. Абе просто ми дай нещо да изпия от аптеката. Ще отиде ли някой да си купи нещо от аптеката без да знае какво е? Не. Какво има в тия балони? Цяла аптека. Моля да си представите, че това нещо струва. Един от моите приятели, бивши футболисти, се занимава с това. Докарва ги тия неща от Китай. Това нещо пристига в България на стойност 10 стотинки. Заедно с метал. Заедно с метал. Ако тази метална бутилка, в която седи този райски газ, колкото и да тежи, ако отидете да я дадете за цветни метали, ще вземете повече от 10 стотинки. От какво е направена тази бутилка? От буклук, който вие ще дишате. Какво е това вътре, което е сложено? Буклук. Колко пари струва да дойде от Китай до България, че да излезне 2 стотинки? Какво е това? Буклук. Можете ли да пропътувате целия свят за 10 стотинки? Ами това, което го дишате, искате да го дишате, може. Представете ли си, що за буклук е това? Хората смятат, че това е просто нещо за 10 секунди. 10 секунди, в които тя се осра. Ако искате да го опитате, отидете и си купете от аптеката нещо на произвола на съдбата. Изпийте го цялото. Да видите какво ще стане. Гадно, нали? А когато го взимате от някой, който се не е изкъпал и няма идея за какво става просто в живота и само вика, боте, вземи е тук в чантето имам. По-добре ли? Искам просто да знаете, че имате шанс и трябва да го използвате по възможно най-добрия начин, защото предполагам, че идва искат и вашите родители. Бъдете здрави, вземете си билетите, извинявам се, ще се скарах малко като Киро Брейка. Значи! Едно време! Някой да дойде да каже нещо преди да са отишли за билетите, моля. Преди да си вземат билетите, ние имаме също подарък за всички вас, че отделихте от времето си, споделихте емоциите. Вие сте нашите медалисти и нашите герои днес. За това от името на господин Минков и фондация Маргаритка по един медал. Винаги бъдете номер едно и пример за тези нетърпеливи да отидат на концерт младежи. Освен да кажа благодаря на всички, че останахте до края. Знам, че в съзнанието ви ще останат не един и два спомена. Слушайте се, запазете си най-ценното и го предайте на своите приятели, които не успяха да бъдат с нас днес. На тези от вас, които ще посетят концерта, пожелаваме приятно. Извинявам се. Сега, няма да взимате билети за приятелите ви, които си тръгнаха. Защото така става и с наркотиците. Намерете някаква логика. Наистина така. И освен да пожелаем хубава ваканция и вършете само хубави и добри дела.